Позната ли ти онази умора, която не идва от безсъние, тежък физически труд или изтощителна тренировка, а просто си там, буден, жив и напълно скапан? Ако да, добре дошъл в клуба. Неофициалният, но многомилионен клуб на прегорелите, без да знаят защо. Днес ще си говорим за умората, която не можеш да обясниш, но я усещаш всеки ден. И не си просто мързелив. Има много по-дълбоки причини. Добре е дошъл в ерата на хроничната умора. Започваме с това. Живеем в свят, в който е нормално да си изморен. Всъщност, ако си прекалено бодър, хората гледат подозрително. Виждаш някой в 8 сутринта, който усмихнат и първата ти мисъл не е "Вау, какъв позитивен човек", а този сигурно е психопат. Хроничната умора не е просто лош сън. Това е усещането, че животът те натиска с дистанционното и то на мют. Не можеш да се концентрираш, лесно се дразниш и дори кафето не върши работа. Причините много са, но ще ги разгледаме по точки. Скритата битка и умственото натоварване. Тялото ти може и да не е копало канавки, но мозъкът ти е минал през маратон. Мейли, съобщения, задачи, нотификации, всичко крещи за внимание. И дори когато си легнеш, мислите не спират. Какво забравих, какво трябваше да направя утре, защо колегата ми лайкна стара снимка? Умственото натоварване е реално. И то изсмуква енергията без грам физическо усилие. Според психолози, дори решаването на малки проблеми от сорта на какво да ям, какво да облека, дали да вдигна телефона, изисква когнитивен ресурс. И когато цял ден се занимаваш с дребни неща, накрая се чувстваш като след преместване на диван. Тихият убиец – липсата на смисъл. Ето нещо, за което малко се говори. Умората, която идва от безмислие. Работиш, вършиш задачите, тикваш кутийките, но вътре в теб нещо ти казва. И какъв е смисълът на всичко това? Тази екзистенциална умора е най-коварната. Тя не боли, не крещи, просто бавно изяжда мотивацията. Много хора признават, че се чувстват по-уморени в работни дни, дори ако не са правили нищо физически изтощително, защото не става дума за работа, а за усещането, че си в капан. И колкото и да спиш, тази умора не изчезва. Постоянна свръхстимулация. Никога не се изключваме. Някога имаше тишина. Помниш ли я? Сега дори, когато си почиваш, мозъкът ти работи на пълни обороти. Скролваш TikTok, чатиш, слушаш подкаст и гледаш сериал едновременно. А мозъкът, той не знае, че си в релакс режим. За него това е работа на смени. Свръхстимулацията убива фокуса. Всеки малък стимул, звук, нотификация, лампичка те кара да обърнеш внимание, а всяко превключване изразходва енергия. На ден го правим стотици пъти. Затова вечерта мозъкът ти не иска тишина, а изключване. Лош сън и още по-лош режим. Да, звучи банално, но не можем да го прескочим. Спиш ли достатъчно? А качествено ли спиш? Истината е, че дори 8 часа в леглото не значат, че си отпочинал. Ако си се въртял, ако си заспал в 2 през нощта, ако си се будил от алармата на съседа, тялото ти не е имало време да се възстанови. Сънят е като апдейт за мозъка. Ако го прекъснеш, все едно си спрял компютъра по средата на инсталацията. Всичко работи, ама бъгаво. Скрити възпаления и дефицити. Понякога умората не е в главата, а в тялото. Недостиг на желязо, витамин D, магнези, хронични възпаления. Това са реални причини за постоянна умора и често остават незабелязани, защото сме свикнали да живеем на ръба. И най-ироничното, ти се чувстваш зле, но не отиваш на преглед, защото си твърде уморен. Класика. Прегарянето. Бавно и подмолно. Бърнаут не е просто модерна дума от LinkedIn. Това е състояние, което засяга все повече хора, особено млади. И то не идва изведнъж. Първо, просто си леко изтощен. После нямаш мотивация. След това не можеш да станеш от леглото и накрая спираш да се грижиш за себе си. Уморен си, но не физически, а емоционално. И това е най-трудното за обяснение. Вечното сравнение е равно на вечно изтощение.
Най-бързият начин да се изцедиш. Сравнявай се с другите. Постоянно. Виж го, той тренира, работи, има време за пътувания. Тая пък гледа 3 деца, а пак изглежда свежа. А ти не можеш да си намериш чорапите. Социалните мрежи създават илюзията, че си вечно назад. И това те смачква. Неусетно, но сигурно. Липсата на движение е равно на повече умора. Колкото и абсурдно да звучи, понякога умората идва от това, че не правим нищо. Седиш по цял ден, гледаш в екран, не излизаш и тялото ти буквално влиза в спящ режим. Движението е гориво за мозъка. 15 минути разходка могат да направят повече от едно кафе. Но да, за да се раздвижиш, първо трябва да се насилиш. И тук идва трудното. Всичко това по едно и също време. Най-големият проблем. Тези причини рядко идват по-отделно. Обикновенно си уморен, защото имаш недоспиване, прегаряне, дефицит, свръхстимулация и екзистенциална криза в комбо меню. Затова понякога е толкова трудно да кажеш от какво точно съм уморен. Просто си. Искаш да спреш света за малко, да изчезнеш за един ден, да не трябва да обясняваш, да не трябва да отговаряш, само да си ти. Добре, а какво правим с тази умора? Истината е, че няма магическо решение, но има малки неща, които могат да ти помогнат. Опитай се да намалиш вълните стимулации, като изключиш известията, остави телефона в другата стая дори за 15 минути. Сложи край на вечните сравнения. Алгоритъмът не е твой приятел. Ходи! Просто излез и се разходи. Без слушалки, без цел, без посока. Лягай по едно и също време. Тялото обича рутина, дори когато ти не я обичаш. И най-важното, не се обвинявай, че си изморен. Не си повреден, не си мързелив. Просто си човек в 2025 година. Понякога просто трябва да спреш, за да продължиш. Има дни, които просто не става. И това е окей. Не всеки ден е за бягане, победи и мотивационни цитати. Някои дни са за тишина, за сън и за бездействие. Защото и това е грижа. И това е сила. Умората, която не може да обясниш, не винаги трябва да бъде обяснена. Понякога тя е сигнал, че нещо в теб има нужда от внимание. И колкото и клиширано да звучи, ако не спреш сам, тялото ти ще спре вместо теб. Ако си стигнал до тук, вероятно се разпозна в поне една от точките. И това значи само едно. Не си сам. Много милиони хора усещат същото, само че никой не го казва на глас. Затова коментирай какво при теб причинява най-голямата умора, да си го кажем поне между нас, без филтър. И ако това видео ти е помогнало, поне малко, остави един лайк, абонирай се и помни, няма нужда винаги да си на 100%, достатъчно е просто да си.